Националният селекционер Георги Дърменджиев и неговите помощници Елин Топозаков и Недел Чуматушев са от началото на лагерите на българските отбори в Анталия, в Лара, Белек и Алания. Какво виждате до сега като подготовка и като избор на футболисти? Вече предполагам в главата си имате някои играчи, които така по-особено наблюдават. Ами, ние като футболни хора така много добре знаем какъв е периода, нали, съвсем ранене, и аз исках дори на този етап да видим футболистите, които така горе-долу са набелязани, на какво ниво се намират. И това, което виждаме, и по моя преценка, аз анализи на мачовете не е права и няма да го направя това нещо, защото отборите си имат треньори, но мисля, че има разлика в подготовката в различните отбори, в различните играчи. Но за нас това е много ползотворно, защото аз искам още от този момент така и психологически да се въздейства върху тях, за да може да се подготвят. Тежък удар за вас е контузията на Тодор Неделев. Явно ще е на кантар до последно. Каква информация имате? Ще има ли шанс той да е готов за матча с Унгария? Ами, моята информация е, че точно днеска ще има интервенция на коляното му и аз до довечера ще знам точно каква е контузията и доктор Бочев ще каже и каква ще бъде продължителността на възстановяването на тази травма. Колко голям е шанса да бъде готов за Унгария, според вас? Аз не мога в момента да го коментирам колко. Като говорим с доктор Бочев, той така ще даде една предварителна прогноза за възстановяването му. В момента и Божиков има проблем, не ги играе контролите, които аз исках да го наблюдавам тук. Има едно разтежение, което най-вероятно ще отзвучи и до тогава няма да бъде проблем. Това, което виждате, казахте, различна подготовка в различните отбори, ви кара повече да се притеснявате или напротив, на този етап сте оптимист за това, което предстои? Аз мисля, че формата на играчи за този етап си отговаря на тяхното състояние и се надявам се, че ще бъдат в добра игрова форма март месец. Искате ли да кажете нещо на феновете, защото е важно да бъдем позитивни преди този матч, първия, дай Боже, да има и втори, разбира се, за да ги приканим някакси да дойдат и на стадиона и да са по-добре настроени към националния отбор? Аз винаги съм искал да бъдем позитивно настроени, да си уважаваме играчите. Ние много добре си знаем какво е нивото. Верно, имаме определен шанс. Знам, че българският фен така иска да види отбора си на европейски форум. Аз съм сигурен и съм убеден, че те ще дойдат и ще подкрепят отбора си и то ще го подкрепят истински и до край. Аз мисля, че играчите ще се раздадат до край на един такъв матч и вече каквото сега покаже, както се казва. Господин Дерменджиев, как гледате на информациите и вие лично имате ли подобна информация, че има някаква заплаха да не бъдем домакини на стадион Васил Левски, да приемем Унгария в Белград или в Букурещ? Не, това изобщо не искам да го коментирам и не искам и да има и такова говорене и да се, както се казва, да се разводняват нещата. Аз съм изключително настроен матча да бъде в София и дори не го мисля. На този етап може ли да има изненада във вашия списък с тези футболисти, които ще се опитат да класират България на европейско първенство? Разбрахме, че Индиана Василев от Астън Вила тактично ви е отказал. Аз лично няма да бъда изненадан от играчите, които ще бъдат повикани. В сравнение с тези, които сте викал до сега, това имам предвид. Изненади може ли да видим? Аз пак казвам. Аз самия няма да съм изненадан и вярвам и така феновите да бъдат изненадани. Има ли шанс Сивенин Попов да се получи някакъв обрат? Така доста
настояваме с този въпрос, но пък не са много класните футболисти, така че. Да, наистина, Ивелин е един играч, който е изключително необходим за български национален отбор. Той освен и футболист, той и лидер. След матча с Беларус ще имаме разговор с него. А какво стана в тези 3 или 4 разговора, за които и двамата признахте до момента? По-близо или стои на същата позиция? Предварително не може да гадаме и не мога да кажа абсолютно нищо, докато не се случи дали едното или другото. Виждате ли у него обаче желание да се върне в националния отбор? Това е най-важното. Поне да виждате ли човек, който е готов да преосмисли своето решение? Евелин има много мачове за националния отбор. Във всеки един матч се е раздавал достатъчно за България. Той милее естествено за България, но след разговора вече конкретно ще може да кажем. Ще ви питам нещо, т.е. страни от националния отбор, но преди една година бяхте треньор на Левски и беше доста турбулентна ситуацията. Сега така се заговори, че пак ще е такава заради проблемите на един от собствениците. И там имате и национали. Аз лично много съжалявам за тази обстановка. Много съм далече от нея и не съм аз човека, който може да коментира. Само знам, че и отбора, и феновете заслужават да имат отбор, а самия отбор заслужава да бъде на нивото, на което му приляга. Това, че почва с толкова силни мачове футболната пролет у нас, с две големи дербита, добре ли е за националния отбор? По моя преценка е добре, защото самата подготовка протича по по-различен начин.